Mega яко. 375 euro? Yes. For what? Wow. Чисто нова гума имаме. Обаче не можа да събера по-голяма помпа. Вчера пристигнахме с самолет, каснахме във Виена и от Виена до тук с влак. Настанихме се в Airbnb-то и тъкмо дойдох да си взема лифт карта за 3 дни, в които ще караме. И ме озариха с новината, че утре и други ден лифта ще е в профилактика. И реално няма да мога да карам тук. Така че има вариант само днес да карам. Другия вариант е да измислим някакъв превоз до един съседен байк парк, който аз и преди това бях набелязал, обаче стигането до него е доста трудно. Днес сме с трека, даже съм с чисто нова задна гума. Семеринг е на 1 час от Виена, което прави супер достъпно за идване с самолет. Общо сме пътували 3 часа. Така, вече сме на върха. Слагаме ръкавиците и днес явно идеята е да направим максимално много спускания. Щом утре може и да не караме, днес е деня. Опа! Ей! Мисля да почна с нещо с загрявка, тази синята. Само дано не са само виражи. Ама май направо отивам към червената. Трябва да си оправи кормилото, понеже малко е завъртяно нагоре. След превоза. Я да видим. Яйца. Преди да продължим с карането, ще ви покажем набързо какво представлява Nameri Bike. Това е първата българска платформа, посветена изцяло на продажба на велосипеди втора употреба. Можете да намерите следващото си колело, използвайки удобни филтри по локация, марка, рамка, размер, окачване и още. А ако искате да се разделите с старото си колело, качването на обява отнема по-малко от 3 минути и е напълно безплатно. Разгледайте Nameri Bike, където вече има над 200 обяви. Само ще трябва да си оправя кормилото преди да продължим. Дано никой не дойде, че съм спрял по средата на трасето. Обаче това нямаше много. Аз май бях единствения.
Е, така мисля, че е добре. Bunny Way. Let's see. Това изглежда яко, обаче е затворено. И доста страшничко. Избутах до старта на Airline. Срещнах и едни трейлбилдъри тук. Обясних им ситуацията, откъде съм дошъл и че ми трябва трансфер и т.н. Единият пич си даде инстаграма да се разберем, да видим какво мога да се направи. Я правим този баланс. Малко по-бавно трябва. Доста яко. Почнах да му хващам цаката. Оп. Оп, за първи път успях да го скоча това.
Бях забравил какво е да влизаш в виража без да докосваш спирачките. Опа! Опа! Мега яко. А въобще няма да говоря колко е як трека и как работи. Иначе грипа е страхотен. Те го даваха и днес да вали, обаче се размина. Обаче почвата е топ и държи суперно. И тая гума отзаде съм доста доволен за момента. Michelin DH. Стария Maxxis, който беше тук, той беше чисто нов, обаче едно от първите карания на трека успях да скъсам борда. С вътрешна гума мога да се ползва без проблем. Най-вероятно ще я подаря на някой. Ако някой иска Maxxis чисто нов, само трябва да се кара с вътрешна гума или да се я вулканизира по някакъв начин. За тюблес да пише в коментарите, че му я дам без пари. Без спирачки. Да, вече хванем са. О, но. Не. Долу няма много съпорт и не мога да се отпусна хубаво. Мале как държат тия виражи.
Вау! Да свърши първата батерия на GoPro-то. Нямам идея на кое спускане сме. Та понеже байк парка, както казах, утре няма да работи. И в други ден. Разпитах тук наоколо някакви хора. Получих оферта от 375 евро от едно такси. Hello? Yeah, Rika, the price with the bus is 375. 300? Yes, 75. 375 euro? Yes. For what? You say you with the bus to put the bike in. Yeah, but I think it's 30-minute drive. Yeah, these are the prices. Окей. Не разбрах дали е на посока или не, обаче това са 30 минути на посока до съседния байк парк. То беше явно някакъв скамър, нямам идея. И разпитах наоколо. Пича в сервиза, който работи тук долу, мисля, че ми даде най-ефтината оферта, която е 100 евро отиване и връщане, което пак е скандално, обаче като няма друг вариант, може би ще се възползвам от него. И това означава, че ще има втори епизод от Vexel Bike Park, който аз го следя от много време. Изглежда много яко, доста добре шейпнат. Обаче още първоначално, като планувах това пътуване, ми се стори доста сложно стигането до Vexel без кола. И да. Това път го скочих както трябва. Опа!
Fuck.